Здравейте отново! В това видео искам да опиша една ситуация, която вярвам, че всеки от вас, на която всеки от вас най-вероятно е бил свидетел или по-скоро е чувал репликата. И те моите такси ги прави там един братчет и аз му казвам как да ги направи, колко искам да платя и той е много добър и ги прави. Това като го чуя направо лошо ми става. Затова ще ви обясня тук съвсем упростено как подобни факири на таксите ги правят тия фокуси. Формулата за да се изчисли облагаемия доход е много проста. Аз малко ще опростя, но така или иначе тя не е много сложна. Имате приходи, след това имате разходи, удрете чертата и отдолу се появява това, което му казваме в България облагаем доход. Не taxable income. Разбира се, тук в Америка има standard deduction, други deductions, има кредити, има други неща, но общо взето такава е формулата. И понеже тези приходи те са декларирани пред АРС, те ги знаят вашите приходи, защото нали, получавате било то W2 форма или 1099 форма. Това най-често аплайва за тези с 1099 форми, не толкова за хората с W2 форми. Така че ARS знаят колко пари сте направили. Това, което не знаете, колко са ви разходите. И когато му кажете на един такъв майстор, искам толкова да платя, той ви надува разходите, които вие естествено не може да докажете. И ако не дай си Боже от ARS решат да ви аудитират и ви проверят, поискат документи за тези разходи, които е описал въпросния майстор, тогава вече започват проблемите. И като не може да докажете за една година разходите, най-вероятно близко до акъла те да решат да се върнат назад и за всички тези години да дължите пари, т.е. тези пари, които не може да докажете тези разходи, плюс глоби, плюс лихви на всичките тези пари. Така че цялата ситуация може много да загрубее, когато ползвате такива псевдопрофесионалисти. Защото ако от ARS решат да ви аудитират, тези хора най-вероятно ще спрат да се дигат телефона или ще кажат: "Сори, пич, оправяй се. Ти ми каза така да ти ги направя, така ти ги направих." Така че това е ситуацията, дами и господа. Вие си преценете дали си заслужава риска да използвате такива хора. За ваш късмет аз имам лист с Enrolled Agents. Това са професионалисти, които се занимават с приготвяне на такси и данъчни декларации тук в Америка, така че в този лист мисля, че са към 60 000 човека, естествено има немалко българи. Ако предпочитате да работите с българи, ако го искате, свържете се с мен, ще говоря с тях, тези, които са съгласни, ще им дам контактите, но моят личен съвет е да избягвате такива псевдопрофесионалисти, които ви ги изготвят така, както вие им казвате, и
плащате колкото вие искате да плащате. Това е за сега от мен. Ако решите, може да ме подкрепите с един лайк, да си зададете въпросите долу в коментарите, да се абонирате за канала, ако искате да получавате известия за видеята, които ще качвам за напред. Чао за сега и до следващото видео.